Гостът до мен е малка по възраст, но с изключително големи заложби. Талантът ти е неоспорим. Изявите, които имала, са десетки и то на големи сцени. Изключително удоволствие за мен е да ви представя прекрасната Крисия. Крисия, благодаря ти, че прие поканата ми да участваш в рубриката ми. И се надявам тази вечер да си хапнеш вкусно. Нямам търпение вече. Нали? Да. Намираме се в Monument. Това е едно ново място в Студентски град и заобщо в София за вкусна храна. Пред нас имаме повече български предложения. Домашната питка. Да. Виждаш колко е голяма, колкото дуанта ми. Имаме розова снежанка. Ява ли си някога розова снежанка? Ми не, но сега ще пробвам. Всичко розово ми харесва. Това можеш ли да познаеш какво е? Не, виждам сладоледа, сигурно е ментов. Има цвете отгоре. Между другото, точно така, да. Тук всичко е ядливо. Толкова интересно и толкова странно е поднесено, че трудно можеш да предположиш, че това е млечна баница. Да, бе. Да, млечна баница. Изглежда? Ако не си яла млечна баница, ето сега ще пробваш. Не, съм. Добре. А, така. Топло ли е? Топло е. Само вътре обаче. Така. Добре, вярно. Благодаря. О, много мека. Да. Много мека. Па, знаеш, как хубаво ще пасне сега с снежанката. Хубава. Обичаш ли суджук? Обичам, но не съм яла от много време. Суджука ни се оказа малко жилав. Малко. Няма сила да го отхапе. Ти миш-маш обичаш ли? Мама даже го прави много добре. И как е сега? Да, много да, ми харесва. Добре. И как се разтичат тези... Сочни... Коя част е тази? Честно да ти кажа, не знам. Такива местни ресторанти ги пишат... Едно Мале... плато с черники. Вземи го сега с лъжица, с виличата. Лъжица. С може виличата. Лъжица. Набуди го. А, така. Не, е топло. Да. Добре ли? Кво е това? Картоф. Пробей го да ти не, първо. Ма само да не изядеш станиола. Ти обичаш ли люто? Люто не е чак толкова. А искаш ли да те предизвикам? Какво да изям ли? Не, чушка да. Айде, щом Крися ме предизвиква. Ма, аз мисля, че е люто. Като я гледам. Как ще гледам? Да, пригответе един... Ами люта си е. Ма, айде, нали, трябва да изям. Я малко камерата да погледне тук. Какво сега ще покажа. Значи, вземи един, удари другия. А, не съм ти слушал нещо такова в питието. В вода пие, да не е питие. Не. Това между другото обаче е вътре сирене. Има нещо по средата. Сирене. Чакай, айде да ясти кажа. За мен е сирене. Да овче, какво. Не харесвам. Много така. Се не моля. Моля се. Чакай сега. Еми, Криси, съжалявам, ама си е точно овче. Чакай. Сега, по-различен е вкуса. Еми, съжалявам сега. Какво да... Вали, моро, ти ли си? Баницата е много вкусна. Одобрявам, наистина много. Мисля, че... Просто, може би... Може би ще я хапна без средата. Без средата. Така, да. Много ти благодаря, че беше моя гост. Благодаря. И ще се видим съвсем скоро. Да, на следващата е влуза. Обещание. Ама на голямата, нали? Голямата.